Винаги е много приятно, като се разхождаш сред природата и да гледаш отпадъци. Как да не ти е кеф просто? Дай сега Български йогурт. марка български йогурт, някой помни ли я? Питам се дали от коя година е. Пише ТД-01-2004. По срока на годност евентуално. Това е техническата документация. Чули, това е техническата документация.